Сега, днеска мисля, че дължим на зрителите, всички, които очакваха да видят какво е развитието с Поршето, да разберат какво се случи, дали в крайна сметка го купихме. Сега, ситуацията е малко по-сложна, защото съдбата ме поставя в една малко неприятна за мен ситуация, която въобще няма нищо общо свързано с автомобили, с работа или с каквото и да било, но това няма значение. Аз съм силен и ще продължа напред, няма да се откажа от каквото и да стане, така че сега какво стана с Поршето? Обявата изчезна. Писах директно на човека, това беше в 11 часа вечерта, просто не можах да издържа да изчакам до сутринта. Отговорът беше да, колата е продадена, при което не се почувствах никак добре, защото наистина щях да я взема. Мерака беше голяма и ти си свидетел, че щяхме да вземем колата, нали? Не само да се смееш. Но у нас малко беше. Работата беше готова, но ето, колата не я взех. Това е, няма шушо-мушо, няма скрито покрито, така или иначе в предишния епизод не бях потвърдил, че сме взели колата, не знаехме дали ще я вземем все още, защото не се бяха наредили нещата с продажбата на аудито. Ето, в момента сме в него, караме си го, Порше няма. Още по-лошата част, която е, тайничко се надявах някой друг ютубър да го купи и да го реставрира, нали, поне да има после евентуално да направим някаква развръзка, свръзка или каквото и да било там. Не. Една вечер, отваряйки отново мобилето да прегледам обявите, попадам на обява, продава се червено купе Porsche Cayman GT4, разбира се, че на секундата го познах. Еми, тока ми спря, като го видях. Едно, почувствах се така тъжно, защото тая кола беше ми мечта, смисъл, наистина мечтаях да я видя реставрирана. Другото, което е, че е пръсната на части. Направо ме заболя. Но сега за един мечта, за други купчина ламарина, от която ще изкара пари. Чисто голо купе. Без калници, без врати, без окачване, без двигател, без нищо не. Още нещо, за което ме фана яд е, че видях състоянието на купето, нали, под многото удари на поврати, капаци и така нататък. Купето на снимките изглежда наистина браво. Цената му беше 13 000 евро на голото купе и няколко дена след това дори е смъкна на 10 000 евро. Писах му, в интерес на истината, писах се с новия собственик на колата, който също е в Германия. Писах си с него с надеждата да ми продаде някоя част, като например предния капак. Така да си го сложа на стената като спомен, защото нали, аз така, въпреки че не беше моя, се обвързах емоционално с тая кола. Ама Порше ще има, въпрос на време, някой ден. Няма се откажем от това. Нали бе, тигър? Една дъвка не ще ми дадеш днес, тук да си подсъка малко. По темата Порше изяснихме се. Ще има Порше, няма да е това само че. Точка. Няма. Колко пъти казах Порше? Сигурно поне 30. Няма значение. Така е темата. Сега, в днешния епизод ще ви разкажем за аудито. Че те не скъва. Реших да те издразнила. И с тая кола започнахме както с всички други. Добре, че не се влюбваме в жените, както в коли, защото тъй като се наумя, като се влюбва в някоя кола, няма отръвка човек. Карах голф тройка по едно време и на една крушуна много ми хареса е тройка. Ама страшно много се влюбих в тая кола. Някакси самата форма, аз винаги във формите и в дизайните се влюбвам и като я видя, някакси представям се после направена по моя си вкус, защото казах и преди, че имам малко особен вкус, държа нещата да стават по точно определен начин, по моя начин. И как почнахме с тая кола? Бях в Англия, живяхме с приятелката ми
живеехме в Англия и видях една обява. И тогава, сега като съм в Англия, няма как да отида да я видя. Изпратих баща ми. Няколко дена му моля, човек, върви купи тая, върви виж тая кола, върви, виж, моля ти се обади ми са. Мина една-две седмици, той не отива за кола. Един ден седим си приказваме, хоп, и получавам снимка. Отишли и купили колата без мен. Нали да ме изненадат, нали? Трябва да ти кажа, че 2 месеца докато се прибера, това бяха най-дългите месеци в живота ми. Докато я видя тая кола. Тогава беше черна, абсолютен сток. Абсолютен сток колата, нос от Швейцария, аз съм и втория собственик. Помня думите на жена ми, на Вероника. Ето го, почна се пак с проектите. Не бе, Миша, как? Какви проекти? Това е нова кола, нищо не им трябва. Едни джанти, едно окачване, край, до там. Нищо не им трябва на тая кола. Една пачка пари по-късно, ето я. Искам да благодаря, страшно много подкрепа получих за Поршето, страшно много интерес, това не го очаквах. Искрено ви благодаря. Искам също така да благодаря на 2 човека, в частност. Сега на 2 има много други. Един е Пепо Благоев, който също е Порше фен и собственик. Страшно много полезни съвети ми даде и едни много интересни идеи, които ще покажа по-късно. Другия е Борко Алпинов, Борислав Томов, който ми изпрати части за Поршето. Почнахме да получаваме части, въпреки че нямаме колата. 50 пъти казах Порше вече, прибрудих. Благодаря ви, момчета. Сега е момента да цъкнете по един лайк бутон. Това наистина ще ни помогне, за да можем да продължим да правим съдържание. Това го правим за хоби, но това ни надъхва още повече, като събираме абонати и лайкове на видеото. Благодарим ви! Беше едно стоково черно Audi S3. Тайничко имах една мечта да имам червен автомобил, тъй като и преди ви казах, червеното ми е цвета на сърцето. Започнах с едно окачване и с едни джанти. Озето Ultraleggera, това ми е любимата джанта. Аз съм един от най-големите фенове на джантата, имам 4 комплекта Ultraleggera в момента. Аудито в момента е с 20 Ultraleggera. Това също, пак за мечти говоря, това също ми беше една от мечтите, да имам Audi S3 на 20, което е огромна джанта, изглежда огромна, но такава беше идеята, за да бъде черна. По този начин изглежда по-малка, съответно черното винаги смалява джантите, изглеждат по-малки и по този начин да има да се получи горе-долу баланс, нали, между големината на колата и големината на джантите. Сега на снимките изглеждат малко изджантена, малко големи изглеждат. На живо изглежда точно както трябва. Нали, това е моето мнение, не ангажирам никой с него. Така, колата беше черна. Сложихме 19 Superleggera на първо време, едно окачване. И за момента това ми беше достатъчно. След това обаче... Чакай да си спомня, защото беше отдавна. Майко, колко години имам тази кола. След това малко я засилихме, Тони Келеша леко пръст беше жив. Нали, наредих интеркулери, наредих генерация, от Англия си донесох Милтек генерация, наредих Мишимото интеркулери, като целта беше да е една идея по-бърза от стоковата, приятна, нали, поносима за каране и си беше така. И до там се спрях като начало с проекта и доста детайли съм направил по нея. Доста детайли, които повечето хора дори може би няма да забележат, но аз много държа на дребните детайли. Сега, примерно на тая кола, оригинално на S3-ките, този детайл е в пианолак, но дръжката тук, дръжката тази, не е в пианолак. И някак си, тук като стоеше мат, делеше ми, просто ми делеше, затова разгубих я. Извадих дръжките, те се отделят, извадих решетката и боядисах само това в пианолак. Корите съответно претапицирахме в алкантара. По интериора също
Имаше малко заигравка. Ключа на фаровете направих в пианолак. Централната конзола е изцяло ръчна изработка. Така, взех 2-1 централна конзола, която е, нали, за двойния един медия. Съответно, разликата е в панелчето на парното между 1.1 и 2.1, защото това стои по-надолу, чупката е по-различна, съответно е по-скосено, за да може да стане. Трябваше ми за донор тази конзола, при която взех от тройка уреди от Mercedes. Бай Минс Ланса ще ме поправя, ама 190 евро. Тази част е от Мерцедеса и уредите са стак, нали, чисто нови съм ги купил. Ползвах стойката от Мерцедеса да вградя в централна, в двоен един конзола, нали? Просто така ми беше идеята, всичко да ми пасва и ги направих, разбира се, в пианолак, за да ми се вързва с цялата идея на колата, като също панела на парното съм го направил в пианолак, тъй като само той беше матов и някак си ми делеше целият детайл. Така, отделно по интериора, какво сме направили? Волан от S3 2010, лоста от S3 2010, чисто нов съм си го купувал. По интериора друго сме модифицирали белите колани, съм направил аз, тъй така исках да има като отличителна черта, нали, контраст с целия интериор. Най-вече ги направих бели, защото волана и лоста са с бял шев, както се вижда. Нали, исках това всичко да ми пасва на визията. Така, по километражите съм сложил един много известен, всички го знаят, всички фенове на вас го знаят, Color MF8 дисплей. Всички фенове на влак автомобилите го обичат, който дава живи данни за автомобила. Абе, една много яка газарийка си е. Аз, както виждате, държа на тези дребни работи. Сега има и други дребни работи по интериора, които съм направил, но няма да ви ангажирам с тях. Да видим отвънка горе-долу какво сме направили. Като цяло, лошото за съжаление е, че нямаме много видеа от преди да правя каквото и да било колата, затова ще ви показваме снимки, тъй като такива бяха времената, тогава YouTube не беше модерен и не се снимаха видеа, просто пък и нямахме такава техника, каквато имаме сега. Мечта ми беше, детска мечта ми беше, ето пак аз, като се замисля, те нещата се навръзват с, нали, сега пак ще кажа думата Porsche. Мечта ми беше колата ми да има Porsche спирачки. Взех 18Z Brembo от Porsche Cayenne. Това е 6-бутално Brembo с 370 мм диск от Audi TT RS. Планките са от Epitech Германия. С плетени маркучи, разбира се. Това си е една масова конверсия за тези коли. Много съм доволен как се получи. Хем от към визия, хем от към спиране. Сега отзад сложих задните 4-буталните Brembo, също от Porsche Cayenne, с 310 мм диск. Съответно, малкият апарат, който си ми беше оригиналния за ръчната, който беше позициониран тук отзад на 10 часа спрямо диска. Нали, направихме планки, които да го прехвърлям отпред, за да може да си има мръчната, тъй като обичам, въпреки модификациите, колата да си е напълно заводски функционално. Също се отнася и за двигателя. Тъй като е засилен, но не сме правили някакви прекалено... как да кажа думата, извращения. Не сме правили някакви извращения. Исках, като се отвори капака, всичко да се изглежда оригинално. Колата да е сейфти настроена и така в момента е около 300 конски сили с хибридна турбина, с тези общо взето са, може би, стандартните модификации за тези 1.8 турбодвигателите, с хибридна турбина, с подсилен гейт, нали, подковахме мотора, просто за сигурност, тъй като така и така го бях отворил, реших да го подкова. Никонелови клапани, по-големи инжектори, вече бензинови помпи, нали, портване на главата. Това са абсолютно стандартните неща, които се правят с двигателя. Засилили сме го точно колкото да е сефти, колкото да доставя удоволствие, да е приятно за каране в града. Също и извън града. Така, след като направихме мотора, вече дойде момента за боядисане, тъй като боята наистина беше в лошо състояние, беше черна колата. С един голям мой приятел и колега също, тъй като аз нямам условия къде да боядисам колата, Данаил Иванов, Дако. Двамата се хванахме и за известен период по време на COVID, няма да го забравя, по време на COVID се хванахме и тая кола от черна я направихме червена. Като цвета е Nissan Red от RS3. Това просто ми беше мечтата. В момента, в който я боядисахме и я сгубихме, мисъл, няма да го забравя. В момента, в който я боядисахме, слагам последната джанта, защото беше разгубена. Имам таймлапс, ще ти дам да качиш. Предна дясна джанта, помня го. Слагам предна дясна джанта. Нали, допреди това, виждал съм боядисани деталите, но не съм видял в перспектива цялата кола сгубена. Сложих предна дясна джанта, обърнах се, направих 2-3 крачки
В момента, в който се обърна към тая кола, човек, аз съм емоционален човек, разплаках се. В смисъл, разплаках се от кеф. Просто това ми беше мечтата. Беше мечтата и тази кола я видях, нали, завършена. Тъй като исках по-различна визия и да е по-черна предницата, тъй като са оригиналните фарове, които също бях направил черни, нали, нещо ми делеше. И тези фарове са еднорога за тези коли, тъй като са много малко бройки произведени. От тях късмета да ги намеря беше невероятен. Наложи се да купя цяла кола заради тях, която кола продадох същия ден без фарове, но заради тези фарове се наложи наистина да купя цяла кола. И късмета беше невероятен, че се задобих с тях, защото на мен лично Голфа тройката ми беше с такъв тип фарове. Просто на мен лично много ми допада този модел фарове. Модел фарове е Хьофеле от ЗКВ и наистина е еднорог за ОСБ поколенията на Audi. Секунда само. Васко. О. Плаката, бе. Кой? Плаката. Ай, ти си страшен тигър, бе. Що не мълчи? Значи предния път с една дъвка ми каза чак на втория час, че дъвча. Къде си, бе? Чак на втория час ми каза, че дъвча. Като някаква коза там. Се излагаме пред чужденците, бе. Да се знае. Ето така. Сега да ти обяснявам ли пак за фаровете? Не, обяснявай всичко наново. Те неща не могат да се повторят. Аз стои, дето го говоря всичкото от сърце. Не го прекарам просто и те да плещете да ти пълне тук картата пак. Това нещо го прекарам, защото го чувствам. Ето така правим всичко. Все тия двете ръце. Има и други промени. В смисъл то, като я видиш тази класа, вижда се, че има нещо различно в нея, но така обичам просто да загатвам с детайлите. Например, решетките. Тези решетки ми костват над 40 часа труд. Стандартно решетките имат по още едно ребро. За да го оформя, това всичкото да го изрежа, ми коства над 40 часа труд. Не говоря само за горната решетка, говоря и за долните решетки, тъй като исках всичко да се връзва. Имаме Милтек изпускателна система, която се донесох от Англия. Когато беше черна тая кола, адски много ма дразнеше, тъй като аз обичам да правя нещата да имат контраст, да има детайла, за да се вижда детайл. Когато беше черна кола, още когато я купих и беше черна, фабрично тези детайли, плюс лайсните на вратите и отпред, нали, около бронята добавките са нещо като Nardo Grey. Това адски много ма дразнеше, защото исках да са черен пиано лак тези неща. И дълго време ми беше мисъл дали, докато е черна, да не ги направи тях черен лак, но нямаше да го има този контраст, който го има в момента, нали, като е червена цялата кола. Заради тази добавка се влюбих в S3. Защото до тогава бях виждал само A3, нали, и за първ път като видях S3 на живо, направи ми впечатление, нещо е по-различната с кола. Отзад като я погледнах, тази добавка някакси преда една много интересна дълбочина на бронята. И заради ето и се влюбих в тия коли. Там да се пускам, те ли беше, те ли викаш? Това са някои повечето от детайлите. Задето със сигурност пропускам доста неща. Наистина има неща, които просто няма смисъл да ви обяснявам. Лайквайте ни, шервайте ни и ще се видим в следващото видео. Разплаках се. В смисъл разплаках се от кеф. Просто това ми беше мечтата.
И си разцъквам тая вечер. Обяви се и случайно попадам на една обява за едно много готино Порше. Но има едно но.